Ботев Пловдив създаде доста положения в днешната среща. Вкара 3 гола, но в крайна сметка загуби от Крумовград с 1-2. Какво е мнението на треньора на канарчетата? Сега ще разберем. Мистер Киркес, I know it's disappointing for you, for the team, but why Ботев lost the game? Yes, disappointing. This is football. We want to start a good season, but we didn't. We create chances that we could score, and we know we prepare that стартирахме трудно. Крумовград is good in set pieces and знаехме, че Крумовград е силен на всички положения, на транзиция, на преход. Ние им дадохме шансове след нашите грешки да направят тези възможности. Но това е футбол. Отбелязахме голове, когато имахме шансове. И със сигурност тогава ще бъде различен резултата. Как един гол промени матча? Това, което тренирахте вие, защо не се получи за вас днес? И беше трудно. Когато получиш гол в началото, това дава разочарование в началото за отбора. И самочувствие за Крумовград. Все пак, мисля, че създадохме добри шансове за отбелязване на гол. Но не вкарахме. Това е футбол. Трябва да продължим да работим. Знаем, че няма да бъде лесно тук в България. Трябва да вдигнем главата, да се обединим и да работим още повече. Това е футбола. Това е резултат. Този матч, този резултат спира ли ви от вашия път към по-добри дни и място на върха? Слушайте, винаги трудният старт е разочароващ. And now it's easy to change for people to speak. No, we have сега е лесно за хората да говорят какво не сме успели да направим, но пък ние си имаме нашата цел и трябва да бъдем обединени в нея. Искам да благодаря на феновете, че продължават да ни подкрепят. Знам, че те ще бъдат зад нас до края. И в края на сезона ние ще празнуваме заедно, защото вярвам в тази група, вярвам в този отбор, който тренира усилено. Докато аз съм тук, дали за един ден, дали за 6 месеца или за повече, няма да позволя на някой да пипа съблекалнята и да влияе на съблекалнята. Бил съм в футбола, бил съм в отбори като Ботев Пловдив. И това, което се случва около Ботев, не е добро за никой от нас. Знам, че всички обичат Ботев. Може да не обичат мен, да не обичат Зингаревич, но този отбор трябва да бъде обединен, защото губи Ботев в края на случая. Вдигаме главите, обединяваме се и играем по-добре. Днес показахме, че губим матчове, когато допускаме грешки. Но футбол е игра на грешки. Георги Николов стартира кариерата си в Ботев с гол. Как смятате се представи той? Може ли той да бъде главният нападател на Ботев? Той свърши своята работа. Той усеща напрежение, когато играе за Ботев, но това е нормално. Не е лесно да играеш за Ботев. Той работи усилено, работят заедно с Секулич, борят се за една позиция и трябва да вкарват голове. В някои моменти не получаваше добри възможности, но трябва да променим това. Футбол е за мъже, не е за деца. Нашите играчи трябва да пораснат ментално. Аз вярвам в тях и знам, че ще започнем да играем по-добре от следващия матч.